Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Монстъра и добре дошли в следващият епизод на Sims. Мале, толкова дълго не сме играли тази игра, че аз забравих какво се случва. Дори забравих, че имах гадже. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега да раздвижим това наше момченце. Пич, виж, ти вониш! Отивай да се изкъпеш бързо! Спри да играеш! Ще ти спра тока и интернета, ей гът! Добре, последно, какви са ни задълженията за днес? Ми да се изкъпем и да си викнем приятелката, като ще я накараме така, че да ни обича още повече. Ето я. О, ето тя ми звъни! То спадна някъде. Виж я, тя е тъжна! Това не е същата, а същата. Дайте, ще се опитаме да й вдигнем настроението. Не знаем защо е тъжна. Дайте малко, ще я развеселим. Отивам и в леглото. Тя вече тука ще си спи. Ти са на баш, че ще седнеш на компютъра. Брат, отиде да плаче! Защо плачеш? Защо отиде да плаче в твоето легло? Не знам! Моя отиде в басейна! А, наплака се, стана. И сега ще седне на компютъра. Звъни на лама! Не, мисля, че гледа снимка на лама. Та играе Fortnite, човек. Я дайте да си направим едно селфи. Абе, моя защо и говори, докато е с гръб? What? Yes. Размениха си местата, какво правите, бе? Хора, вие добре ли сте? Айде, развеселиха се. Още е тъжна. Човек, за секунда е весела и за другата секунда вече е тъжна. Ей, здравей! Здрасти. Брат, спи ми се, ще заспа по срата на клипа. Брат! Офертирах я за масаж! Офертирах, вика. Предложих и бе, Василе. Се тая. Завърти се. Уля-ля. А така. Ама ако можеше на леглото, щеше да е по-добре. Не хареса. Би тук ще кажеш, хареса и хареса и. Той я стисна за една секунда. Ти ще плуваш ли се? Не ми дава да пробвам за бебе. След малко ще ми излезе и ще го направим. Айде ще й дам една целувка по блузката. Ей така, да се усмихне. О, да. Човек, мога да й предложа! Кай! Това е деня, в който ще се оженим! Гледай сега! Радвам се, Василе. На колене! Шалалалалала! Приеми! Сложи си го! Не е хареса, Ане. What? Това беше елементарно. Дай целувчица. Мале, как започнаха да се плющат! Деда, беше така и в реалния живот, само да й дадеш да играе на компютъра ти един път и да ставаш. Отиде в басейна! О, жено, жено! След като й предложих брак, сега трябва да опитаме за бебенце. Представи си две в едно. Казва ми да, и след това имаме и бебе. Брат, това би било върховно. А как можем да разберем дали се е получило? Де да знам, аз лягам, просто ще си лежа. О, мързел чу. Така, айде! Пуф, паф, пуф, паф! Тази пак ме рита по главата и не се научи бе, жена! Заря! Брат! Май ще имаме бебе! До сега Заря не сме виждали! Така, хора, сега трябва да хапнем нещо. Нямам пари да си подобря хладилника и поради тази причина все още мога да ям еднообразни храни. Но след 2 часа съм на работа, което значи, че скоро ще започна да изкарвам и... А, тази защо седи като робот? Оле-ле... Какво правиш бе, човек? Това прилича на пилешка или шкембе. Не знам. Опа, изсипа го изведнъж, стана на ядене. Ей, ако можех и аз така да готвя. Абе, той има някаква храна на масата всъщност. Само да, че са тифтета, е... Май. Ау. А, ми не знам какво е, обаче е развалено. Брат, защо спря да яде? А, яде още. Ма той яде една хапка на 3 часа. Абе, аз се забързай малко.
Той се наслаждава на храната, не като тебе да се нагмура и да си ходи. Ми, да, аз обичам да хапна за 5 минути и да си седна после. Да, и после да ти тежи цяла нощ. Така, след малко започваме работа. Айде, отново разбира се, ще минем в банята, не в кухнята. Защо не? Така, моят излиза да попува. Така, преди работа. След 40 минути започваме. Между другото, вече любовта ми е на макс с Дина. Това не се беше случвало до сега. Ей, монстър е, браво бе, ние имаме една нормална жена. Айде! What? Човек! Този се преоблече в басейна! Направи магия! Ох, човек, виждам, че тук е тъмно и на мен ми се доспа. Ами айде да дремнем. След което викаме жената да се видим. Надявам се скоро да ми се отключи опция да живее у нас. За да не я викам всеки път. Така, добро утро, гладни сме. Хайде отново да сготвим. За закуска ще ядем ето такива глупости, след което отивам да се къпя. И с тези 90 долара не мога да направя абсолютно нищо. О, какво е това зеленото? What? Изведнъж стана кафяво. Какво правиш ти, бе? Мисля, че накълца всичко в хладилника и просто го сипа в купата. Не знам, обаче хора, забележете колко много героят прилича на монстъра. Сега поне може да го забележите. Брат, виждате се буквално само носа и очите и изглеждаш мега смешно. А, така е по-добре. Айде, готово е, чинията няма да я мием, а директно отиваме да се къпим и ще оставим на масата жената да я измие. Как добре, ти се вързах да се снимам на фейскам, не знам. Чакай. Мък. Ти сам мък. Предложи. Мък. Казах мък. Ти като ме видя, трябваше да кажеш не. Как смешно ти заби. Защо ми е толкова слаб интернета, бе? Защото си от София! Не! Аз точно, защото съм от София, трябва да е добър! Мисля, че никога повече няма да се снимам с камера. О, ето я жена ми! Здравей! Брат! Мога да планирам сватбата! Хайде да го направим! От 3 дни се познавате и се жените. Чакай, виж, сватбата ще ми струва 1000 долара, а аз дори нямам толкова. Това е тая ефтина сватба, бе, човек. Еми не знам, но проблемът е, че аз дори толкова нямам. Еми човек, по принцип мога да го направя, проблемът е, че нямам пари. Което значи, че трябва да работим. Бато, умаряш ме с тази игра. Ама те си говорят глупости! Ох, кажи ми като спрат. Така, чакай, в момента се венчаем. Как се венчаеш? Къде виждаш, че се венчаеш? Ми брат, ето, слага ми пръстен, виж. Ти не или го сложи вече? А, по-скоро тя ми сложи. Тя ти сложи на теб, какво прави тебе? Това е тази сватба в двора. Ми нямаме пари, брат. Ама сте само двамата. Moving in together, вече ще живеем заедно! Аз се радвам, той се отчая. Чакай, ето я жена ми, така. Опа, дърпам я насам. И познай, от сега нататък ще можем да контролираме и нея. Така, тя закъснява за работа обаче. Което значи, че ще я изпратим да работи. Мисля, че в момента най-хубавото е, че парите са ни общи. И ще има повече парички. Брат, ти осъзнаваш ли, от умора ми се насълзиха очите от тебе. Виж, тези се поздравяват. Само аз не видях, че я стисна по гърдата. Ами, аз не видях нищо. Скоро намерихме си една приятелка, която е... what? Добре, аз ще да кажа, че тя е откачена, но очевидно жена ни е откачена. Еми, тя се ожени за теб след 3 дена, така че... Тази се съсипа да играе. Абе, ей, жена! Вземи сготви! Мъжът ще се прибере! Кво играе? Май лига играеше. Чакай, играе Майдота. Не знам, чати си с някой. А, измиси ръцете и отново продължава. Човек, тя работи за 15 долара на час. Като, ето, виж, тя сготви, браво бе! Ей, колко яка жена си имам. А за мен няма ли да направиш? Само за себе си ли? Ими теб те няма, бе. И брат, аз съм още на работа, разбира се. Абе, защо винаги смените са ми нощни? Сега ще вземе да си легне
и няма да можем да си направим бебе. О, не ме интересува, аз ще те събудя. О, добре, че е геймърка. Не гати русото животно. Да, о, започна да тренира. Браво. Браво, бе, браво. Държи се във форма. Тя не е като тебе да мързелува. Направи. Чакай малко. Аз не мързелувам. А, не. Айде, получих 500 долара от някъде си. А, вдигнаха ме, повишиха ме, найс. Айде още веднъж ще питаме за бебе. Искам да се подуе като... Като какво? Като питка на Коледа. Така, аз да играваме се в банята. Можеш ли под душа? Ми, не знам. Така, приготвяме се. 3, 2, 1... Как с тази нощница ще си прави дете ми обясни? Не знам. Детето може би ще се роди с дрехи. Мале, пръснаха се направо. И моя заспа директно. Айде, жено, лягай ти да спиш до него, а така. Ой, колко сладко спинкът. Това беше най-ужасната ми идея през живота, която съм имал някога, човек. Еми... Знаеш, какво слагам с очилата ми? Не, не си ги слагам. Айде, бе, жено, стига си спала, няма аз да готвя. Гей са, ще си направя на мен ядене, но не и на нея. Познай какво ще направя. Яйца. Дължи се очица. А, Гери, къде го плясна, бе? Да, това от той забрали, че не може да готви. Чакай малко. Само аз ли видях, че му се появи един друг тиган в ръката и после изчезна? Не, това и аз го видях. Този може да не може да готви, но е поне магиосен. Да, и аз така си мисля. Добре, и сега изведнъж ще изсипе в чинията яйчица. Само чудесно. Аз се видях, че първо го изсипа върху чекмеджето и после се повечинил. Ми, може би. Добре, тази още колко мисли да спи? Пфф, няма да става скоро. Дразни ме да прозират стените, така ми се струва все едно туалетната в кухнята. Хора, следващият епизод ще гледаме да заведем къщата по-добре. Нямаш... И да имаме бебе вече! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстра може да откриете долу в описанието. Така да и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!